Здравейте, здравейте, аз съм Джамбо от Фотокафе и днес ще си поговорим до PIL sRGB да настроиме на своята фотокамера. Това е една от първите стъпки, които съм препоръчал в настройка на менюто. Има два лайфа съм правил на тази тема, така че тези, които са по-любопитни, могат да се върнат и да погледнат за какво става на дома. Аз сега ще вляза в менюто на камерата. Така, ето тук горе на фотокамера. Ето, цветовото пространство трябва да бъде sRGB или Adobe RGB. Това са двата избера, които ни предлагат фотокамерите. Всъщност, ако снимаме в RAW формат, няма абсолютно никакво значение какво цветово пространство ми избрали. Дали е до 5 rgb или SRGB. Понеже, когато хванеме снимката и я хвърлим в програмата за обработка, например в Photoshop, там може да настроиме какъв да бъде цветовия формат. Тоест, камерата, снимайки в RAW ни дава абсолютно цялата информация, а ние в последствие може да решиме нали, да поорежеме малко информацията, която получаваме. Ето, например, да вземем, на, направил съм една снимка, сега ще погледнем точно каква е. Ето тази снимка тук. Съдейки по чертичката отпред, виждате ли ето тази чертичка отпред, означава, че аз съм си настроил камерата да снима в а, Adobe RGB. Защо предпочитам да снима в а, Adobe RGB? Това касае в случаите в когато снимам в JPEG. Когато снимаме в JPEG, вече има значение кой от цветовите пространства сте избрали да снима камерата, защото снимането в JPEG процесите са необратими. Тоест всички настройки, които сте направили вътре в камерата са необратими и съответно няма как да се коригират неща като цветно пространство или изсветляване или хроматични абрации и така нататък. Ако снимате в RAW, както споменавах, може да правите абсолютно всичко като настройки. Заради това аз настроям своята камера да снима в Adobe RGB, защото винаги искам максимално много информация за случаите, в които снимам в JPEG. Единственото неудобно нещо е, пак да се върна тук, е, че именуването се слага чертичката отпред, вместо ето тук разделение по средата, когато е в sRGB. По това ще видите разликата, коя е снимката. Adobe RGB, чертичката отпред, sRGB, чертичката е между а, буквите и цифрите, т.е. бройния номер на кадъра. А, иначе, ако вземеме снимката, и просто я е хвърлиме в Photoshop. До преди а, години, а, взема малко да го максимизирам, така, до преди години а, Photoshop а, а, беше по смисъл да имаше съображение с това какво сте снимали и ако сте снимали в sRGB, ето тук долу в а, тази настройка, по стандарт се седеше sRGB. Аз винаги си го променях в Adobe, ето от тук, и предпочитах да обработвам своите снимки в Adobe RGB, при положение, че мониторът ми поддържа Adobe RGB. За мен това е предпочитания, предпочитаното цветово пространство, а и то е доста по-голямо от SRGB. Напоследък Photoshop е стандартно, започва да обработва в дисплей P3, който е още по-голямо по частово пространство, по-голямо и от Adobe RGB. Това се прави с цел, евентуално за бъдеще, когато се появят монитори, които поддържат този профил, да имаме кадри, които са запазени и са обработени в този профил. Няма абсолютно никакъв смисъл, повтарям, за или потретвам, или за не знам кой път го казвам, да снимате в С, той да се преценявате в какво цветово пространство снима. Така или иначе, когато го отворите в Photoshop, ако искате да сте толкова прецизни, може да изберете едно от всички тези стандартни цветови пространства и в този случай да обработвате своята снимка. В случая оставам го под разбиране, както са го решили в Photoshop, да е дисплей Петри, това е прословутата снимка. Нарочно я пуснах а, тази снимка с а, надписа, който казах или който. Нека да кажа, че се пошегувах а, в интернет пространството, че намерих а, приложение в. А... Uh, Nikon в менюто на, на Nikon ZTF, ето на тази фотокамерка тук, при което написа от предсветло. Всъщност това съм го направил благодарение на осветлението, знаете новото осветление на фотокафе. Uh, и благодарение на uh, това осветление получих и съответно и ето тази снимка. Снимал съм на 16 към 9, заради това са така малко странни пропорциите. това е общо заето. Adobe или sRGB, стига да снимате в RAW, няма абсолютно никакво значение. Ако снимате в JPEG обаче, направете своя избор предварително. Аз съм Джамбул, благодаря, че и днеска бяхме заедно. Ще се видим следващия път.